Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Асия Наджиева Близнакова, Откъде? Долни Дъбник съм. Долни Дъбник. Преди 15 години твоето момиче е имало бронхопневмония. Да, точно така е. Много бях притеснена, голямо обикаляне по доктори, специалисти. Много време ли обикаля? Да, още от раждането на дъщеря си започнахме на лечение с антибиотици, което доусложни положението ѝ. Така. След срещата си с доктор Алексиев, да, е тук. Останах много доволна с лечение, само от 6 месеца с билките, които ми препоръча. И започнахме едно успокоение и психически, и се забеляза и физически. Дъщеря ми вече е на 22 години и това оплакване го няма. Няма го това оплакване? Няма. Сега ти каза от раждането до колко годишна възраст? До 5, докато до 5 годишна се срещнахме с доктора. Значи 5 години си имала проблеми? Да. От операция на трета слизица, лечение на белите дробове с антибиотици. Минат 3-4 месеца, пак започва. Добре, операцията на третата сливица не ти ли помогна? Започна малко по-добре да диша вечер и при спане, но... Добро, пневмонията си остана. Много ти благодаря за този запис. Ще си го пазя, да го имам тук. Може и да го пусна на някой човек, да види, че тия неща ние може да ги лекуваме с билки. Благодаря.